And don't feel sorry for Оминис. Revelio. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Оминис, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastien. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. Здравейте на всички, това съм аз Бертона и ето че е време да продължим историята на Hogwarts Legacy. В последният епизод научихме цели две нови магии, което беше супер готино. Едното беше Transformation, а второто беше Бомбарда. Едната от двете е много стабилна, познайте коя. Днес обаче ще обърнем внимание на нашите приятели Себастиян и Нати. Искат да говорят с мен, по-отделно разбира се. И ако получим някой квест от тях двамата, ами лесна работа, просто ще го изпълним. Ако ли пък не, съм ви приготвил нещо друго. Ще отидем и ще похарчим някое друго златце за стаята на нуждите. Но стига толкова приказки, скачаме в играта, за да видим какво ни чака. Като за начало обмислям варианта да отида и да говоря с Нати, тъй като тя трябва да е някъде тук. Ето я и нея. Нека да говорим. You wanted to speak with me, mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, mother. Careful? Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. Ще ми е любопитно да видя как се качва по стълбата нагоре. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Значи тя може да се преобразява на газела. Интересно. Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Can you choose what form your animagus will take? Oh no, a person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. Интересно. How does it feel to transform into an animal? Well, the first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective. Интересно. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it.
Да бъдем ли? Окей, да кажем, че няма да позволим. We're making good progress. We can't quit now. I agree. I have never considered quitting, even for a moment. You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Randrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Все пак е проблем. Не е много окей цялото това нещо, но пък наистина е любопитно. Тя може да се променя в газела, а пък в гората на Хогвартс, в смисъл около Хогсмийта, да видиш някаква газела. Ами има нещо съмнително, да. Сега, да се насочим към Себастиян, който трябва да е някъде в света и предполагам ще е някъде около неговото село, което е малко трудно да го открия така. Ще използваме, да кажем, директно насоката по квеста. Я да видим. Ето го. Всъщност трябва да е някъде тук, защото е в Undercroft. Undercroft би трябвало да можем да се телепортираме близо до него. Мисля, че трябва да е някъде тук. Супер, сравнително близо сме. Трябва само да потичаме още малко надолу и вероятно ще го открием. Да, ето го и него. Да видим сега, къде е въпросния? You'll never believe what I've learned. Да чуем. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Да кажем, че съжаляваме, не съжаляваме. It was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Оминис. He wouldn't understand. Трябва да му кажем. We need to tell him. He's the reason we found the book and he deserves to know what you've learned. You've seen how he frets about the dark arts. I promise I'll tell him when I found the relic. When I know more, I shall send an owl. Добре, And don't значи feel sorry for Оминис. Revelio. Keeping this to ourselves for now is for his own good. това е. I'll decide what's for my own good. Оминис, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastien. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Оминис. I'll be on my way. Книгата изчезна. Себастиян също отива на I am not някъде. letting this go. Оминис, Sebastian meant well. I appreciate you telling Sebastien not to keep this from me, but going after that relic is not a good idea. Sebastien doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. Нека да питам всъщност какво е станало с I него. knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books.
Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Това може и да е нещо важно. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Да, ще му кажем ако има нещо, защото в крайна сметка те са приятели и трябва да знаят всичко, какво се случва един за друг. Така, понеже имаме какво още да направим, отиваме в Hogsmeade и ще си напазаруваме малко от, как да кажа, ще видите. Ето, че се намираме пред магазина на Tom's Scrolls и сега ще видим какво ще се напазаруваме от тук. Имаме доста неща, които можем да купим, имаме и доста пари, които можем да похарчим, така че събираме 2 и 2 и похарчваме всичко. Има доста скъпи неща, но Beast Feeder е нещо, от което имаме нужда. Този Beast Toy Spellcraft също ще бъде окей, ще го вземем и него. Chopping Station Spellcraft, честно казвам, не съм сигурен точно какво ще прави, но защо пък да не го вземем? Както казах, имаме достатъчно парички, за да си вземем всичко необходимо. Така, това също е... не съм сигурен. Може би е за създаване на торове. Material Refiner Spellcraft. Това също може би ще бъде забавно. Но паричките започват да се топят много стабилно. Това е за 2 големи растения. Това можем да го купим и съответно да го оставим на мястото на това, което е само за едно голямо растение. Би било не лош апгрейд, така че защо да не го вземем. И вече оставаме доста така без парички, но все пак. Това какво трябва да е? T-Sharp Potion Station. Тоест това е за цели 3 полшенки едновременно, което звучи доста привлекателно в интерес на истината. С 5 Small мисля, че нямаме нужда за момента. Така или иначе. Окей, това ще бъде и последното нещо, което ще купим. Набързичко ще продам всичко, което виждаме тук. И да, с едно щракване. И ето, че останахме само с 2 нещица, които ще видим съвсем скоро. Какви са и дали ще ги използваме. Доста неща. Окей, както казах, отиваме в стаята на нуждите, за да видим какво можем да направим с нещата, които купихме. Окей, Дик иска да говори с мен, но може би не точно сега. От това нещо нямаме кой знае каква нужда. Така че ще си освободим малко място, така или иначе. Нека да си обърнем магиите, които ще ни трябват. Така. Теб също няма да имаме нужда, защото ще те апгрейднем. И ти изчезваш. Окей, може би ще трябва да го унищожим първо. И чак тогава. От какво друго? От теб също нямаме нужда в момента. Така че те унищожим. Набързичко. Вуаля.
please come and talk to Deke? Тези неща ще си останат тук за момента. Ами... Грешка. Какво можем да си направим сега? Potion Station. И то не каква да е, а за цели 3 поушенки едновременно. Къде можем да я паркираме? Може би тук. Не е лошо място. Така. А това какво е? Това е готино. Това ще ни дава по един случайен поушън на определено време. Къде можем да го паркираме? If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Дори можем... Всъщност за това можем дори да направим няколко такива и дори няма да имаме нужда от това, но... Окей, да кажем, че няма да е необходимо точно в момента. От тези... Какво можем да направим? Тези с Small. Small мисля, че имаме вече. Нямаме нужда от тях. Medium също мисля, че... Имаме ли Medium? Да видим набързичко. Не, имаме две, които са Small. Нали е така? Всъщност тези са medium. Нямаме нужда от тях, а тези са small. Чудесно. Трябва да си сложим едно от тези, които са малко по-големи. Растения. Ето ги и големите. Вау, това наистина е доста голямо. Къде можем да го паркираме? Може би това не е най-точното място, имайки преди, че си забихме входа. Това, което можем да направим, е да ги изтеглим двете напред и да оставим това в дъното, което също е вариант. Значи ще ни трябва магията, която е за местене. Да те хванем. Да те оставим за момента тук. Как не ми дава да мина през него? Тук ми даде за момент. Да, Дик. Разбрах. Не е оптималното, но може би ще работи. Достъпваме ги. Мисля, че е окей. Лошото е, че не мога, все още нямам необходимите семена, особено за тези опасните растения. Тъжно. Нищо де, и все пак. Мисля, че сме добре в този ъгъл. Какво друго ни остана да направим? Мисля, че имаме още какво да се... И какво си? Това произвежда торове, което би могло да е полезно. А въпросът е къде бихме могли да го паркираме, че да не ни пречи. Окей, може би тук. Да кажем. Какво друго? Shopping Station.
Това дава на случайен принцип някакво растение. Добре, въпросът е къде бихме могли да го паркираме. Добре, може би това, което мога да направя, поне в момента, е да разкарам този свещник и на негово място да сложа въпросният шопинг стейшън. Мисля, че така е повече от чудесно. Какво друго можем да сложим? Окей, това също може би ще е полезно. Това ще ни създава, ще ни дава moonstones така на случайен принцип. Въпросът е къде бихме могли да го паркираме. Може би ето тук, ако махнем 100 естествено. Което ще го направим всеки момент, само да си намерим магията, която е за разкарване на разни ненужни неща. Бум. О, и хубави ръкавици на всичко отгоре. Ще ги сложим веднага. Както бях казал, ето слагаме и тази джаджа. Доста неща се получиха тук и вече нямаме такива moonstones, но това не е чак такъв голям проблем. Нямаме, всъщност, може би е до някъде проблем, защото нямаме възможност да построим нещата, които са за животните, но за тях така или иначе, следващия епизод ще им обърнем малко по-специално внимание. За какво говоря, ще видите тогава. Да, от мен толкова. Надявам се, че това, което видяхте, ви е допаднало. Ако е така, ударете един subscribe, ако все още не сте го направили, а пък ако сте го направили, страшно много благодаря. И към банката. Естествено към банката, да не я забравите, защото така няма да получавате известия и ще изпуснете някои от другите епизоди. Това мисля, че е всичко. Разбира се, ако искате, оставете и коментар с това, хареса ли ви как успях да наредя всичко в стаята и какви са вашите предложения да го направим малко по-нормално. Да, мисля, че това е всичко. Чао, чао и до следващия път. Беше ми приятно.